Долината на розите и тракийските царета се обособи като самостоятелен туристически район. Това предложение на екипа, разработващ идеята за обособяването на 9 туристически района на територията на България, които предстои да бъдат одобрени, стана ясно по време на заключителна пресконференция на проекта «Долината на розите и тракийските царе в Казанлък». Проектът, който се изпълнява в продължение на 2 години от 2012 година, е на стойност 500 000 лева. В него участват 5 общини – Казанлък, Карлово, Павелбаня, Мъглиж и Сопот. Бенефициент е община Казанлък. Основната цел на проекта е да се повиши конкурентноспособността на икономиката на тези общини чрез разработването и промотирането на цялостен туристически продукт. Да се повиши известността и атрактивността на водещи туристически дестинации и да се осигури налагането на района като бранд на туристическия пазар. Това всъщност цели изпълнението на този проект, поясни професор Мария Воденска, ръководител на проекта. По-близките цели са по-конкретни, нали? Те са даже заложени като индикатори в формуляра на проекта, като нарастване броя на туристите, нарастване броя на нощувките, нарастване информираността на туристите и на туроператорите. Това са по-близките цели, които са измеримите, които са заложени в самия проект, като една част от тях трябва да се изпълнят, да се измерят сега в края на проекта, друга част след края на устойчивостта. Това са близките цели. А вече като по-далечни цели се предполага, че това ще стане наистина сърцето на България, туристическото сърце. Района се намира в центъра на България и че в крайна сметка ще има устойчиво развитие. Устойчивото развитие това е да донесе доходи, приходи за икономиката, за населението, да създаде възможности за развитие на нови отрасли, за развитие на предприемачеството. Разбирате ли, но това са цели, които няма да бъдат постигнати за година или две, може би ще трябва да минат 5 години. За 2 години са разработени 5 маршрута и 7 комплекта туристически маршрути, които общините могат да предлагат на туроператорите. Най-важното е, според мен, обаче, за да се постигне добър резултат, да се обърне много голямо внимание на публично-частните партньорства. Защото общината по този начин може тези продукти да ги пусне в употреба, защото всъщност частният бизнес е този, който ги продава, който може да прави пакетите, които да стигнат до туристите с съответните цени, съответното времетраяне и така нататък. И за да може общината да участва в това, най-добре е, напоследък не само за това се говори, непрекъснато публично-частни партньорства. В рамките на проекта са реализирани 16 участия в туристически борси в София, Бургас, Велико Търново, Смолен, Русе, Чехия, Германия, Холандия, Русия, Финландия. Проведени са експедиентски турове, 4 презентации и бизнес срещи. Направено е и маркетингово проучване, резултатите от което предстои да бъдат съобщени. Предстои в рамките на 1 година да бъде реализирана устойчивост на проекта, време в което ще бъдат реализирани отново участия в туристически борси, още веднъж ще бъде повторена и рекламната кампания, както и маркетинговото проучване, поясни професор Воденска.